Господине, бихте ли се представили? Да. Казвам се Ердал Хюсеин Алиш, от град Карнобат съм. Ние с тебе вече сме приятели. Да. Какви проблеми имаш и ти? И проблемите ми бяха с бъбреците, не бяха добре. Какво и... усещаш? Ами усещаш болки. В областта на бъбреците? Да. Ходиш ли често по малка нужда? Ходих често, но много по-малко. А сега съм много добре и си ориентирам нормално. По-свободно? По-свободно, да. И толкова често? Не, не ходиш толкова често. Сега кредитянина ти е бил 260. Точно така. А сега колко е? Сега е 210. Значи кредитянина спада? Спада, да. За около 2 месеца някъде е спаднало. Какво ти каза лекарката? Ми лекарката ми казаха, ходили, те ме изпратиха в София. Така? Искаха да ми правят пункция на бъбреците. Така? Но сега попитаха ме дали съм ходил в София, викам не, аз ходих, викам, в Плевен при един билкар. Така? И им разказах за вас. Тук не може да тик, вика, вярваш, не викам, вярвам, понеже и ви погледнете и ви повярвайте. И ми той е спаднал, вика, с 50, значи много добре и продължавай със същите, каквото си пил до сега, продължавай с той. Значи, настроени са положителни. Да, да. Добре. Я разкажи за твоя приятел. Еми, преди около 2 месеца някъде се срещнахме с един приятел и ми се оплаква, вика, не съм добре, получил кръвоизлив на вътрешностите. Да, в стомаха. В стомаха. И вика, докторите ме изписват, вика, не могат да ми помогнат нищо, вика, и просто са на дух. И аз тогава се тогава му казах за вас. Казах така, така, дадах ви адреса, номера, телефона, всичко. И ми, преди една седмица се видяхме с него пак отново. И той почна да ме прегръща, да ме целува, вика, тя ако не беше и господина, вика, билкаря, аз до сега нямаше да бъда, вика, жив. Сега съм нормално, бара са така, всичко корема е спаднал, вика, и много добре се чувствам. Добре, много ти благодаря. И аз ви благодаря от все сърце. Господине, ти като дойде първия път, колко килограма беше? Ами бях 128 килограма, като дойдох тук. 128 килограма? Да, 128. Като те прегледах, аз какво ти казах? Ми каза ми, марване, точки мето ми беше много голямо. И ми барна така шкембето и каза, ти не си пълен, каза, това е от черния дроб, всичкото се е надул, вика. И той нещо ще се махне, той шкембе няма да го имаш. И действително... Ти повярва ли? Да, тогава не, не ви повярвах. А сега? А сега, като се гледам, как няма да повярвам, сега съм останал най-малко с 20 кг. Къде е шкембето? Шкембето го няма. Така. Преди малко ти направих една процедура. Да. Ти не можеш да си движиш врата. Не, не мога да си извъртам врата наляво, надясно така. Но сега ми се освободи и напълно мога да гледам навсякъде. Гърба как? Гърба ми се отпусна всичко. Така олекна ли ти? Олекна ми, направо станах като че нов човек. Добре, много ти благодаря. И аз ви благодаря.